Gaudeamus igitur, juvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, juvenes dum sumus. Post jucundam juventutem, post molestam senectutem, nos habebitumus, nos habebitumus. Филиалът на Медицинския университет Варна във Велико Търново отвори врати през есента на 2015 година. Тогава своя път към мечтаните професии поеха 20 бъдещи медицински сестри и 20 бъдещи акушерки. Филиалът се помещава в самото подножие на крепостта Царевец, в красивата стара сграда на бившата хуманитарна гимназия в града. Разкриването на филиал Велико Търново е една, бих казала, мечта на голяма част от гражданите на Велико Търново, от медицинското съсловие и изобщо всички, които са заинтересовани за развитието на медицинското образование. За това, защото Велико Търново е град с традиция в обучението и в подготовката на медицински специалисти. А в община Велико Търново бе сформиран екип, който трябваше да подготви част от необходимата документация и заедно с отдела по оценка и акредитация към Медицинския университет Варна подготвиха всичко необходимо, което е свързано с процеса на подготовка на документацията и разкриване на филиала. Първата и голяма крачка, която беше направена, това е да се осигури сграда за новоразкрития филиал. За целта на сесия на Общински съвет беше гласувано предоставяне част от сградата на хуманитарна гимназия за нуждите на филиал Велико Търново. След взетото решение е сключен договор за 5 години между Община Велико Търново, Медицински университет Варна. С благодарение подкрепата на институции, неправителствени организации беше осигурено и оборудването на двата кабинета за практическо обучение на студентките от двете специалности. Така че бих казала, че от есента на 2013 до 14 юли 2015, когато излезе решението на Народното събрание за разкриване на филиала, близо 2 годишния период на работа беше доста интензивен и всичко това нямаше да се случи, ако не беше подкрепата на местната власт и не на последно място активното действие от страна на Медицинския университет Варна. Учебните зали и кабинети тук са оборудвани с всичко необходимо за провеждането на високотехнологично и модерно обучение. Част от лекциите протичат чрез видеовръзка с преподаватели от Варна. Благодарение на интерактивните дъски, с които са оборудвани залите във филиала, студентите присъстват в реално време на лекциите и имат възможност да задават въпроси към доцентите и професорите, които им преподават. По време на подготовката си, те ползват учебните ресурси и възможностите, които предоставя електронната платформа Blackboard, разработена за студентите на Медицинския университет Варна. Обучението в Медицинския университет Варна се провежда в рамките на 4 години по специалностите акушерка и медицинска сестра. И всички трябва да знаят, че Медицинския университет Варна е един от водещите медицински университети в страната. Един много бързо развиващ се университет, както в технологично, така и в инфраструктурно отношение. Филиала във Велико Търново, както знаете, е съвсем нов, но за сметка на това оборудването на залите е с най-модерната апаратура и най-модерното оборудване по отношение обучението на медицински сестри и акушерки. Обучението е в редовна форма, така че присъствието на студентите е задължително, както по време на лекции, така и по време на упражнения, а учебната практика се провежда в болниците в град Велико Търново. Освен това, нашите преподаватели по практика са местни известни хора, здравни специалисти. Те са наши асистенти в момента, а преподаватели са едни от най-известните имена не само в региона, но и в България. Така че сме се доверили на най-добрите специалисти по отношение на подготовката на нашите студенти в областта на акушерските и на здравните грижи.
Студентите, като всички студенти първокурсници, в началото са малко изплашени, но тъй като вече взеха всички изпити, разбраха, че обучението е много сериозно, не е леко, но за сметка на това удовлетворението от взетия изпит е несъизмеримо голямо. Нашите студенти са на средна възраст малко над приемливата за студенти, т.е. над 26-27 години, което означава, че те са направили един изключително осъзнат избор за тяхната професия. Освен това, много от тях имат зад гърба си друго образование и имат стаж, който не е свързан с медицината. Факта, че са избрали да учат при нас, означава, че са направили един информиран избор и са се посветили на професията на медицинската сестра и на акушерката съвсем съзнателно, мотивирано и целенасочено. Амбициите са да привлечем колкото се може повече кандидат-студенти, за да можем да направим по-добър отбор за следващите години. Вече печели популярност филиала. Много хора се интересуват от новия прием, от начините за кандидатстване. Ние ще предоставим такава информация, за да могат много хора да научат за нас и да се пробват да кандидатстват в Медицинския университет Варна, конкретно и в нашия филиал. Учебно-практическите занятия на бъдещите медицински сестри и акушерки протичат както в залите на филиала, така и в лечебните заведения. Пред студентите показваме определени дейности. Като първия семестър се занимавахме с общи грижи за болния, управяне на легла, следение на жизнени показатели. Бъдещите медицински сестри първо трябва да бъдат мотивирани, да имат знания, да имат желание за прилагане на професията и практически умения. Те трябва да добият практически умения, навици и също така те трябва да свикнат да работят най-вече с болния човек, защото той е третата страна в учебно-възпитателната и обучителната работа и да работят в екип. Интересното за мен е, че веднъж се представят лекциите на блекборда, след което се водят упражнения тук на място в базата, с която разполага филиалът към Варненския университет и отново се практикуват тези упражнения в болницата, с която са сключили договор, местната Стефан Черкезов. Това, че се разкри филиал на Медицинския университет Варна, беше сбъдване на голямата ми мечта. В града ни имаше такъв колеж, в който се обучавах такива кадри, но тогава на мен не ми беше време явно да уча. Бях отдадена на другата, може би една от най-важните професии в живота, майката. Но смятам, че ако човек държи на мечтата си и иска да я сбъдне, я преследва. По принцип и тук и в болницата навсякъде е полезно, защото ако едно нещо не е разработено първо на колегите или на някой, на който няма да причиниш такава вреда, колкото на болен човек. Средната възраст на студентите тук е 27 години. Грета Павлова е най-възрастната сред тях. Подготовката може би на мен ми коства малко повече време, но мечтата и желанието, като са по-големи, всичко се влиза в релсите. Обучението за двете професии е конструирано така, че още от първи курс студентите влизат в лечебните заведения и се обучават в реална клинична среда. Нуждата от тези кадри е огромна. При нас в нашата областна болница работят около 380 професионалисти по здравни грижи. Крещяща нужда имаме както от медицински сестри, така и от акушерки. Около 10% от моите колеги са на пенсионна възраст. Останалата част я доближават. И всичко това наистина налага едно такова обучение. Ние сме много щастливи, че Варненския университет точно във Велико Търново реши да разкрие този филиал. Този персонал е със страхотен опит, натрупан във времето. И точно ние можем да им предадем този опит и смятам, че всички колежки, включително и лекарското съсловие, много се радват на това ново попълнение. И вдъхва ни надежда, че все пак
Болницата ни има бъдеще, защото да, ето виждате ремонти, апаратура, осъвременяване, но когато няма кой да работи, всичко това остава на заден план. Нужни са ни, много им се радваме, много сме щастливи и ще бъдем още по-щастливи, ако те останат при нас, след като завършат своето образование. И аз мисля, че ще останат. Ще направим всичко възможно да им хареса и да предадем тази любов, която ние имаме към професията си, да я предадем на тях, защото не всичко е само документ, образование, практически знания. Трябва да има и любов. Нашата професия е такава. Трябва да се отдаден на нея, да имаш мисия в този живот. И ако можем и това да предадем, не само практическите умения, а любовта към тази професия и към пациентите, ние ще бъдем най-щастливи. И това ще ги накара да останат при нас. Всеки, който е решил да учи точно това, знае какво е заплащането. И респективно финансовия стимул не е решаващ нашата професия. Нещо друго ги е накарало и провокирало да започнат да учат точно това. Медицинска сестра и акушерка. Любовта към пациента, да помогнеш и най-вече благодарността в очите му. Малко са тези професии, които срещат точно това. Радостта в очите на пациента. Всичко, каквото се учи на теория, после се прави на упражнения и тук вече в реални условия с пациенти се овладява до съвършенство. Така че когато акушерката започне да работи, тя трябва да умее всичко. Наши кадри добре обучени, защото нашето образование на едно изключително ниво заминават за чужбина. По този начин изсичат кадри, които са обучени, които вече работят и смятам, че откриването на филиала в Велико Търново е една нова стъпка към преодоляване на част от този изключително наболял проблем. Новите кадри ще внесат една свежа струя в този процес и надявам се този проблем да бъде решен. Мерим кръв, мерим пулс, жизнени показатели. Колежка прави проба за антибиотик. Прилагаме наученото на упражнения и на теория. На мен лично в родилно отделение ми допада повече, отколкото патологична бременност. По време на клиничната си практика, значи упражняваме теорията, първо това, което е преподадено в колежа. Участват активно в визитацията, в извеждане на визитация, в наблюдение на бременните, на родилките, при визитация на новородените. Се включват много активно. На какво държите вие самата да ги научите? Първо да бъдат хора, да бъдат много отговорни, да бъдат добри професионалисти, което включва теория и практика и човечност. Индивидуално отношение към абсолютно всяка една жена, към абсолютно всеки един случай, който те ще имат в клиничната си практика. И ние много разчитаме на тях и искаме да бъдете след 4 години при нас. Ще направим всичко възможно да ги вземем при нас, защото имаме места, имаме нужда. И най-вече от млади, нови, обучени колеги, защото самата медицина върви много напред, с много новости и самите те като млади специалисти просто знаят повече новости и повече нови неща. Ходим при бебетата, при жените, разговаряме с тях, помагаме им. Колкото повече сме тук, толкова по-полезно е за нас. Помагаш на хората, на майките и виждаш буквално живота на нов живот и така. Много ми харесва. По традиция, като всички студенти на Медицинския университет Варна, бъдещите акушерки и медицински сестри от филиал Велико Търново участват в различни социално ангажирани кампании, посветени на борбата с различни заболявания и обучението на хората да се грижат за здравето си. Нашите студенти участваха в деня за борба против СПИН. Дори имаше самоинициатива на нашите студенти за помощ на деца, останали без родителска грижа по време на коледните празници. Тоест тук се води един съзнателен, социален живот, който е насочен към подпомагане на хората, които са в нужда. И това е съвсем закономерно, защото медицинската сестра и акушерката са преди всичко помагащи професии. И ако човек не носи доброто в себе си, няма как да бъде добър професионалист.
Едно знаково събитие беляза още първите стъпки от живота на новото медицинско учебно заведение в Търново. Президентът на Кралския колеж по акушерство, професор Лесли Пейдж, харизматична личност и истинска икона за хиляди акушерки по света, се срещна с студентите и техните преподаватели по време на първото си посещение в България. През следващите години предстои още десетки нови студенти да прекрачат прага на филиал Велико Търново на Медицинския университет Варна, за да усвоят едни от най-хуманните професии в света – тези на акушерката и медицинската сестра. Ubisum qui ante nos